Здравейте хора, аз съм Сами. В днешното видео ще играеме на OnePlus Skateboard Escape и ще минем втория свят. Да, ще видите докъде ще минем. Само. Да, днеска реших да ви покажа колко съм добър на тази игра. Защото игра... Ако ви кажа от един месец, дали ще ми повярвате? Честно. От един месец я игра и съм дълго скъсна. Малко съм pay to win. Да. Добре. Те нива в момента, които ги минавам, са елементарни. И да... Хора, ако не знаете това място, и сега ще ви го покажа. Добре. И сега, ако не знаете, на Stage 11, тук от... Чакайте. Да, от ето тук, от лявата страна. Хора, аз никога не съм влизал. Буквално никога не съм влизал тук. Ми взехме си копите. Това е важното. Добре. Минахме малко нива. Хора, ето това ниво. Това ниво, като казвах, малко ме затруднява. Това ниво малко ме затруднява, като казвах. Не! Добре, сега ще. Ай, тръгни! Сега пък също не става. Кажете. Добре. Хора, това ниво... Последен път. Значи днеска няма да го... Какво? Що не знам за това тръгна? What? Хора, вие знаете ли? Добавили са нов тредмил? Чайте, какво ми стана, бе? Значи, хора, чуйте. Вместо този тредмил идва... Хора... Добре, малко обърках технологиите. Добре. Хора, отидох на последното. На предпоследното. За втори път. Просто ви разкрих. Колко ми е много труден, защо ми е много труден. Аз съм хора. Чуйте, вижте. Аз съм 505 лева.
нещо трябва 500 лева. Какво е това? Значи... Хора. Как изобщо ще го мина това? Направо не знам. Добре, хора. Чайте, че тук някой чукаше на вратата. Така, не. Сега ще трябва да го мина. Чайте. Днеска май няма да стане. Днеска няма да стане. Защо имам толкова малко купи, хора? Гледайте колко купи имам. Гледайте колко купи имам. Вече. Отчаян съм. Аз вече трябва да правя. Вече не знам колко купи трябва да направя. Трябва да направя 150 милиарда. Чай. Така, нищо не се е случило. Добре, така. Хора, не е ли какво? Просто... Абе, искам да го мина сам. На 3, 2, 1. На 3, 2, 1. 1. На 3, 2, 1. 1. What? Окей. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, единица, 6, 0. Вау. Хора, между другото, искам да ви покажа едно нещо. Вижте, тук като отидем. Имам това, дето е за 75 милиарда. Тогава, когато го взимах, бях. А сега съм. Добре. Тук на Аурас имам това най-доброто. А тук трите златни маски. Тук някакви тъпи неща, някакви коронки, такива, колички. Чакайте, хора, аз започвам от нулата. Чай, какво? Какво? Защо правя по трилиони? Хора, чай да изпих си хапчето. Па така е много. Ама дето постоянно умирам. Не! Много това пия хапчета. What?
Дайте ли хора? Май трябва да спирам този стрим. Добре хора, абонирайте се за канала с камбанката, оставете лайк на видеото и чао!